Така, сега дойде дългоочаквания момент за Lighting Talks. Така че нека да разберем кои са регистрирали. Вие подготвяйте в това време всичко готово ли? Вие сте готови. Добре, значи накратко ви обяснявам. Правилата са следните. Първо, имате максимум 5 минути. Второ, без явни реклами. Трето, Милен Страхински винаги взима участие. Четвърто, ако някой прескочи времето си, вие ще чуете този звук. Сега ще го чуете. Ние, както и песента, ще чуете точно на време, значи този звук. Този звук ще чуете. Като чуете този звук, почвате да пляскате, за да го заглушите, това значи, че той трябва да си тръгва. Ако той не си тръгне обаче, дори когато пляскате, започвате да викате return. Ако пак не си тръгне, дърпате шалтера. И ако пак не си тръгне, ако си носи генератор и продължи да го прави, тогава спираме и го гледаме възхитено, защото такава усърдност наистина трябва да се поощрява. И така, очакваме на сцената, а той вече е тук, първият участник, нека той да се представи. Вашите аплодисменти за Александър Тодоров. Здравейте, аз съм Алекс и напоследък доста хора ме питат каква Test Case Management система използвам, затова днес съм решил да ви разказвам много набързо за нея. Тя се казва Nitrate и началният екран изглежда ето така. Ето тук вляво са всичките тестове, които имате за изпълнение. Тук нещо не е на фокус, не се чете. Но това значи, че като дойдете сутрин на работа, гледате в колонката вляво и това значи какви задачи имате за работа. В колонката вдясно са всички тест планове, които вие или сте създали, или на които сте менеджер. Тоест, може да следите вашите подопечни какво правят. Работата с системката започва с създаването на някакъв тест план документ, в който целта е да опишете продукта или функционалността, която ще тествате, какво точно ще правите. Тук не е целта да описвате конкретни стъпки за тестването, а по-скоро да опишете самия план като на някакво много по-високо ниво. Може да описвате в това голямото поле стандартен тест план документ по IEEE8, нещо си там беше номера му, или може да си правите съчинение свободен текст, каквото ви душа иска, системата ни я интересува. След като сте си направили тест план, в него започвате да описвате тест сценарии или така наречените още тест кейсове, които представляват ето тези редове тук. Те имат заглавия и някакви стъпки за изпълнение. Тук описвате какво точно трябва да се прави и какви точно са очакваните резултати от изпълнението на този тест. Може да пишете тук стъпки първо, второ, трето, четвърто, може да пишете given when then, може да си ги комбинирате, може да пишете всичко друго, каквото сетите. След като сте го написали това нещо, имате нова версия на продукта, започвате да го тествате и ето тук с тия шарените бутони си маркирате резултатите. Пас, фейл, грешка, блокиран, не съм го изпълнил този тест, защото не знам си какво. Като не сте го изпълнили, моля ви се, ето тук пишете едни коментари, за да се знае какво се случва. Може да си добавите връзки към бъгове и така нататък. Като свършите с това нещо, идва време за автоматизация и интеграция. Системката предоставя много готино API, почти цялата функционалност може да се експортне навънка. И това е картинка, аз съм я рисувал, затова толкова грозна, която е истинска среда, в която аз съм участвал. Интеграцията изглежда по този начин. Човечето, което е Manual QA, директно си работи с системата, отбелязва си там какво тества, какво се случва. След това има една билд ферма, която прави нови версии, нови билдове на продукта, автоматично обновява информацията за тях в Nitrate. Билд фермата подава тази информация към Continuous Integration средата ни и казва, тук имам нещо ново, почвай да го тестваш както си знаеш. Обаче това тук CI-то, той е глупаво, не знае какво прави и пита Nitrate, добре бе, кажи ми сега какви скриптове имам за изпълнение автоматични, на какви среди да ги пускам, с какви команди да ги пускам, с какви параметри да ги пускам. Цялата тази информация стои в Nitrate, тя се прочита и съответно тестовете почват да се изпълняват. И имам тестове, които се изпълняват в Jenkins, имам такива, които върват в OpenStack, имам и други, които са на още много други места. Самите тест скриптове, тук виждате тест 1, тест 2, тест 3, те се управляват от едно нещо, което се казва тест harness. Тест harness е в тази среда, има информация за цялата налична инфраструктура. Той автоматично може да попълва резултатите, когато тестовете приключат изпълнение, автоматично може да попълва бъгове, да атачва лог файлове и всякакви други неща.
може да прави крос-референс между двете и какви ли още са не други работи. Като се изпълни всичкото тестване, идва QA менеджера, пуска един скрипт, прави си статус репорта и го праща по имейл. Системата е open source, намира се ето тук в GitHub и по стечение на обстоятелства аз съм един от хората, които работи по нея, другите са ни китайци. Имам демо сървър, така че ако ви е интересно да разгледате повече или да ви дам акаунти да си разцъквате, моля намерете ме да си говорим. Мерси много. И така да се подготвим за Светослав Ценов. Това е писано ръкописно. Светослав Ценов готов ли? Да, ето го. Аплодисменти за Светослав. Колко готово. Здравейте на всички. Аз съм Светослав Ценов и заедно с моите колеги, само да видя как работи. Окей. Да, заедно с... Надявам се, че не ми тече времето. Заедно с моите колеги Димитър Топузов и Васил Чимнев решихме да споделим нашия опит в автоматизираното тестване на мобилни девайси. Така, ние общо взето сме хората, които там с тръбата отиват и дават това качество, нали, на продукта. Участваме в NativeScript тима. Това е един кросплатформ продукт, с който може да пишете native application за Android и iOS, съответно на TypeScript, JavaScript и така нататък. Пропусна тази част и да обърнем внимание на това, че успяхме горе-долу през времето да натрупаме едно така голямо количество тестове. Както виждате, над 1000 теста, над 700 билда, доста такива цифри. И държа да кажа, че успехме да натрупаме така да рънваме тестове на real девайси, защото тук стана на няколко пъти тема, че не става на тия real девайси, а става, да ви кажа честно. Така как успехме това цялото нещо да го направим? Ами всъщност усетихме, че имаме нужда да използваме един така горе-долу стабилен фреймворк, който да ни отговаря на нуждите и да успяваме, нали, да рънкаме така доста лесно тестове, да пишеме по-лесно тестове и затова решихме да си направим един такъв фреймворк, който да може да менежира достатъчно количество емулатори, симулатори, real девайси, да верифицира имиджи в доста така flexible way, да има така доста хубав лог, нали, с тест резултати, също така, ако не провайдваме някакъв вид accessibility към апито, към самия пейдж, да речем, да може да го достъпваме с сиколи. Общо взето това ни представлява, нали, един лог, който имаме някакъв вид image verification. Тук сме използвали, като за съжаление не се вижда много хубаво. Това е actual image. Имаме един difference, който така се описва малко и expected image. Като, нали, както споменах, имаме над 8000 такива имиджа, които са доста полезни. Нашето репо, което open source се намира в NativeScript репото, Functional Test Core се казва. Много се радваме, ако провайдвате някакъв фидбек и контрибутвате също така там. Другото, което мога да споделя е, че лично ние го ползваме постоянно, апдейтваме го постоянно, така че има постоянно някакви новости в него. Сега в момента работим върху това да иззакритваме тестовете на Electron Application и общо взето това е. Аплодисменти за Светослав Ценов. А сега имам удоволствието да поканя на сцената отново Клаудио Драгия. So, how's the timer? You started already. No. So I'll be really fast. I wanted to talk to you a little bit about the schools of testings. Why? Because I believe they are an important concept in what we do. First of all, schools are an idea, a way of thinking about testing. The first one is the analytical school, where you tend to believe that testing is just a branch of mathematics, something objective, rigorous and comprehensive, and testing techniques must have a logical mathematical form and only one right answer. Seldom this is the case, but it depends on your preferences. Next is the factory school. If it's analytical,
then you can reduce it to testing tasks and routines, and also things that can be automated and delegated to cheap labor. Then you get the control school, where the emphasis is on processes that enforce or rely heavily on standards. Testing is a phase, a gate to production. If you don't know it, we have a couple of standards, including ISO, for testing. Nobody has seen it yet, but it's there. Next on the list is the quality assurance school, where you tend to believe that testing is the same thing as quality assurance. Not the case. We don't have time to go into the details. There is the context drive school. But here we have, instead of an idea, we have a definition, and we have a few guys that actually build it. Brian Merrick is one of the, let's say, founding fathers of the Agile Manifesto. And they have a set of things that they believe testing is. So the value of any practice depends on its context. There are good practices in context, but there are no best practices. And I've seen something like this in a talk previously. People working together is the most important part of any project context. Projects always unfold over time in ways that are often unpredictable. The product is just a solution. If the problem is not solved, the product doesn't work. I think everybody agrees with that, right? So good software testing is a challenging and intellectual process, not analytic, intellectual. Only through judgment and skills exercised cooperatively through the entire project, we are able to do the right things at the right time to effectively test our products. Do you like it? Good. Then we have the Agile School, and we have one important member. If you know her, Elizabeth Anderson. This is a picture when she was much younger. Say that testing moves the project forward in Agile testing. Testing is not a phase. Everybody tests. To reduce feedback latency, tests represent expectations. Bugs don't hang around, extremely important if you think you're doing Scrum or any Agile thing. Reduce test documentation overhead, and test is part of done. And the most important part is from test last to test driven. Last one on the list is this concept of developing tests before you actually develop the code. It emphasizes on testing by programmers. And when you hear something like BDT or TDD, actually it's wrong, because behavior-driven testing and test-driven development, they are not testing techniques or ways of testing. If you look over the internet, they are development techniques. And the final question would be, should you choose a school or not? I think it's not the question of choice, but it's the question when you talk with somebody or you talk with yourself, understand how you think about testing. What is your perspective? What do you see in it? So I'm 1 minute earlier. Thank you. See you next time. Милене? Първо съм аз. Добре, там пише Милен, но няма значение. So, the topic of my lightning talk is професионална критика. But, as in the previous talk I did, it's going to be in reverse. So, Claudio is here, so I'm going to do it in English. The reason for this talk comes from the fact that I have multi-professional background. I've done sales, I've done customer support, back-end development, front-end development, and a bit of project management, as well as testing and DevOps. Yeah, and breakdancing. So the idea is professional critique. Why? Because a lot of you guys are going to be, or already are, junior QAs. You are taking your first steps in the industry. And the industry is just that. It's industry. It's not the software society. No one is going to be nice with you. It's not a given. It's something that you either have to earn or hope that it's already there. And the idea is when you have no guarantee that anything is going to be nice, you are going to get critiqued. You are going to give critique, either through emails, over the phone, or via bugs. For example, a QA can communicate directly with the customers. A QA can go and do acceptance testing
on the side of the customers. And just as you can tell the developer, the system is not working, the client, when you meet him in person, can tell you, your product is not working. And the reason for that being that they cannot find a button to continue what they want to do. So is that actually a professional critique? I mean, do they tell you what exactly is their problem? Think about it. One of my inspirations is a video game critic on YouTube called Total Biscuit. John Bain is his actual name. He is a British man. And he has some background in journalism. And he has several YouTube clips about what exactly does it mean to provide meaningful critique in order to empower the customer to make meaningful choices. And the analogy for our profession is, do you, via your work, empower your colleagues to make informed decisions in what they have to do? Do they give you professional critique so you can make informed decisions in what you have to do? Think about it. Here's an ace of cards, and have a good day. Claudio, I'm sorry, I don't have that much English understandings to make it in English. Just because of the words that I'm going to use. Здрасти. И много хора този път, бе. Браво. Що си ми го пуснал, нали? Как да ми го пускаш? Сега, темата ми е, той Пешо не е написал, как изглежда тестинга в главата на Милен. Всъщност тестинга изглежда чиста проба като една чалга песен, като чалга певица. И всеки един от нас е като чалга певица. С други думи, в главата може да си представите как стоя пред компютъра и ток по тялото ми е в главата. Разбираш? Андрея с всичките й форми, прелести, мащабност и всичко останало, всъщност се вживявам там. И като се замислиш, то си е горе-долу така. Ние сме си просто едни тестърчета, да си жулим, нали така? И в крайна сметка получаваме някакъв крайен резултат от работата си. Обаче, между другото искам да се подпиша под на Виктор президентската кандидатура за всичките неща, които каза в лекцията си с чиста проба, тези патърни, специалности, best practices, всеки иска solution в живота си, ама го няма. Та да се върна на сценария с чалга певицата, която всички ние сме. Вие представете си, че сте Андрея. Стоиш пред компютъра и всъщност имаш гравитиращи организми. Много светлина, зелено, червено, warning, error, това, нали, много светлина и всъщност чалга певицата така се чувства. В следващия момент имаме много гравитиращи организми. Какво визирам под това? Имаме, нали, ако си представиш чалга клип отстрани, нали, си такива с плочки, не като мене, с плочки стоят от това, и чалга певицата стои в средата и такъв и всички гравитират покрай нея и ти си супер специален, защото project менеджерите пишат документация, девелопърите ти лупат код, нали, ти да си постигнеш резултата. И в крайна сметка, какво става? Ти пак си в центъра на света. Специални сте, нали? Чувствате ли се така? Че от вас зависи страшно много неща. В следващия момент те бяха project менеджерите, HR-ите, тези специалните с плочките и така нататък. Отзаде стоите такива изтумбени като мене. Е така. Те не са видими в клипа. Не е като чалга клипа, нали, видими. Обаче са там. Е такива стоят пак зад компютъра, искат резултати, обаче, нали. В следващия момент те инвестират. Когато инвестират, се появяват нови чалга певици. С други думи, други QA, други почват да пеят, други жулят и лупат заедно с вас и почва да има конкуренция. В момента, в който има конкуренция, почваме да мащабираме. И почваме да се така експандваме от всякаква гледна точка с пропорции, тунинги, всичкото, което може да бъде постигнато и в крайна сметка пак се чувстваме в средата на света. Какво е за да покаже всичко това, да не го плямпам и ви направи чалга певици, да не знаете. Ток по тялото, нали? Какво иска да каже всичко това нещо? Ти още не си го спрял това нещо. Не сте толкова специални. И аз не съм. Ама се правя. Така че,
Така че аз горе-долу винаги съм бил провокатор на това да имаме това хубавото благово поведение и пак се върти около това нещо, заради точно тази специалност в сектора, която кръжи и всеки гравитира около себе си. И ако се замислите и девелопери, и project менеджери, и те са супер специални, прекрасни, много яки и от тях зависи всичко, да знаете. И ако те не си свършат работа, проектът ще фейлне. И вие сте така, нали? Хора умират, нали? Имаше лекции такива... Това. Аз го направих, не вие, нали? Така че, намирайте си правилната информация по правилните канали и не бъдете чалга певиците, които си мислите, че сте. Това, което ще се случи с проекта ви, не толкова зависи от вас, колкото си мислите. Броя ги, добре. Това е цялостното ми издържение. Тази година съм малко по-сериозен, макар че ви направих чалга певици, но бъдете си хората, които сте, карайте си малко ревю на чалга изпълненията, с други думи визирам код ревюта, наблюдение над колегите си. Не бъдете нежни. Не бъдете хората, които в момента, който ти видят код ревюта и ти кажеш, този иска и ми бърка в раната, нали, този иска да ме обиди. Всъщност не. Той иска да ви превърне в поп-певец. Нали, да излезнете от този сценарий. Тъй, че we are QAs, not manual, not chalga, not automation. We do everything at the same time and we shine. Благодаря. Благодарим. Аплодисменти за Милен Страхински. Чудесен.